Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за новите мерки в близката ни Гърция и за протестите и промените в по-далечните Хонг-Конг и Китай. Преди това, вижте другите важни събития от деня в различните часови пояси на планетата ни. Засилени мерки за сигурност във Вашингтон след сигнал за готвено нападение над Капитолия. Службите за сигурност са получили сигнал, че крайно десни екстремисти обмислят нов штурм, подобно на събитията от 6 януари. Сигналът дава повод заседание на Камерата на представителите да бъде отменено. Малко по-късно обаче членовете на Сената се събраха, за да обсъдят план за възстановяване на икономиката. Датата 4 март е от символично значение за част от последователите на Доналд Тръмп. До 30-те години на миналия век американските президенти са встъпвали в длъжност именно на този ден. Извършителят на нападението с хладно оръжие в шведския град Ветланда е от Афганистан. По информация на местни медии става дума за 22-годишен мъж, който е пристигнал в Швеция през 2018. Полицията работи по няколко версии и не изключва варианта терористично нападение. При инцидента са ранени 8 души, като 3 от тях са в тежко състояние. Последната терористична атака в Швеция е от 2017, когато мъж с камион се вряза в пешеходци в центъра на Стокхолм. Загинаха 5. Фейсбук отмени забраната за политическа реклама. Ограничението беше наложено след изборите в Съединените щати през ноември 2020. Целта беше да се гарантира, че платформата няма да допринесе за разпространението на дезинформация и допълнителното поляризиране на обществото. Сега в социалната мрежа свободно ще могат да излизат публикации, свързани с избори и обществено значими теми. В изявлението на Фейсбук се посочва, че в периода на забраната компанията е имала възможност да анализира как работи политическата реклама. В близко време ще предложи промяна на услугите си в тази сфера. Земетресение със сила 7,3 разлюля Нова Зеландия преди минути. Епицентърът е на около 180 км североизточно от град Гисбърг. Според Американския геоложки център, характеристиката на земетресението предполага вълни цунами в радиус от 300 км от епицентъра. Местната агенция за извънредни ситуации предупреди гражданите в района на Труса да напуснат ниските места. Вчера усетихме и как се раздвижи земята с епицентър близо до град Лариса в Гърция. В страната отново има и ръст на случаите на COVID. В сила влизат нови мерки. Катя Пеева сега ще ни каже последните новини оттам. Здравейте, Катя. Известно ли е вече, има ли сериозни поражения след земетресението? Здравейте, от Гърция продължават вторичните стресове. Те достигат някъде до 4-5 степен по скалата на Рихтер. Повечето от жителите в района на Ларис и град Елесона, които са съвсем близо до епицентъра, прекараха нощта навън в паркове, на палатки, в малки хотели. Големи щети обаче от силния трус няма. Срутиха се стени на необитаеми къщи, падна стената на една църква, но жертви и ранени няма. Гражданска защита и пожарната са на крак, включи се и армията. Те снабдяват хората с вода и с храна. Има технически екипи, както на армията, така и на гражданска защита, които проверяват всички сгради в целия район на област, на областта около земетресението, и едва след това хората получават право да се завърнат в къщи. Според сейзмолозите, вторичните трусове ще продължат поне още месец, но те ще бъдат слаби и хората до някъде започнаха да се успокояват от това. Забелязвам, че като се събролети и в България, като че ли още повече се интересуваме от новините в Гърция. За жалост, информацията за нови мерки достига до нас поне до 16 март. Какво е различното? Ами отново сме под пълна карантина с много строги мерки. Тя е същата, както беше през март миналата година. Почти 20 области в Гърция са с този код силно червено и са рискови. От началото на месец ноември са ограничителните мерки. Имаше един период, в който леко ги разслабиха. Сега отново. Отнес имаме право да излизаме до 2 км разстояние от дома, и то само при извънредна необходимост. Пазаруване на храна и лекарства. На работа се отива със специален документ от работодателя. Вечерния час в тези 20 области от
19 часа вечерта, в другите, защото половината часа от Гърция не е с толкова много случаи, там вечерния час е от 21 часа. Границите обаче са отворени, това е голямата разлика от март миналата година. Влизането е възможно в Гърция с познатите неща, отрицателен тест за коронавирус и една седмица задължителна карантина. В момента критично е положението в област Атика, където се намира Атина, живеят 4 милиона гърци. Според лекарите, многото случаи, които на ден са над 2500 вече, се дължат на бързото разпространение на различни мутации на вируса. Няма места в държавните болници в Атина, затова настаняват болните в частни клиники, които ги мобилизираха, които правителството ги мобилизира. Но пък масовото вакциниране върви успешно и до сега почти 1 милион са вакцинирани и още 2 милиона чакат да им дойде реда. Катя, благодаря ти. Ще следим чрез теб информацията, която идва от Гърция. Световният ден за борба с затлъстяването, притеснителни данни за връзката между наднормените килограми и COVID-19. Според изследване, хората, които страдат от затлъстяване, са изложени на риск от по-тежко преболедуване на заразата. Препоръчва се те да попаднат сред приоритетните групи за вакцинация срещу коронавирус. Затлъстяването от години е признато за сериозен здравословен проблем. Във време на пандемия обаче експерти предупреждават, че то е и сериозна предпоставка за по-тежко преболедуване на COVID-19. Включително се увеличава вероятността да има летални последствия. Направихме проучване в множество държави по света. Като водещ фактор за изследването ни беше процента на хора, страдащи от затлъстяване. Ако трябва да резюмирам изводите ни, колкото по-висок е процента на затлъстяване сред населението на дадена държава, толкова по-висока е и смъртността в резултат на COVID-19. Данните са смущаващи. В страните, в които има около 50% хора с наднормено тегло, смъртността е 10 пъти по-висока. Обяснението. Разбира се, има много фактори, които влошават здравето на човек и които биха довели до потенциално по-тежко боледуване. Но ако просто да живееш с наднормено тегло води до дълготрайни здравословни проблеми, то при заразяване с коварен вирус, като сегашния, автоматично те излага на много по-висока опасност. С други думи, един човек с килограми в излишък има организма на 10 години по-възрастен. Препоръката е държавите да помислят за прилагане на систематичен подход за борба с наднорменото тегло, както за промяна на хранителните навици на населението, така и за подобряване на здравеопазването и по-добра спортна култура. На започващото днес общо китайско събрание на народните представители се очаква да бъдат обявени и вероятно приети сериозни промени в избирателното право на Хонг-Конг. Това става след като седмицата започна с масирани протести пред съда в Хонг-Конг, докато 47 активисти посрещаха обвинения, че са нарушили законите за националната сигурност. Какво се случва в бившото британско, сега китайско владение, ще говорим с анализатора и бизнесмен от Китай Цън Цон. Здравейте! Както казах, седмицата започна с едни от най-големите протести в Хонг-Конг от месеци насам. А да протестираш нещо, което принципно е нормално, стана опасно в Хонг-Конг. Какво да очакваме като развръзка? Какво се случва там? Като цяло ситуацията сега в Хонг-Конг е доста сложна. Знаете, от две години насам в Хонг-Конг има масови протести във връзка с приятия закон за национална сигурност. По този закон може да бъде съден всеки, който извършва терористични дейности, сепаратистски действия, съглашателство с чужди сили и подривна дейност. Но също и да протестира. То може да протестира, но важното е след това по какъв член и текст от закона могат да те осъдят. Сега има десетки арестувани. Всеки ден има арестувани. Десетки са тези с подигнати обвинения именно по този закон. Така че ще видим развръзката каква ще бъде именно на тези задържаните, защото те са, някои от тях са иконите на демокрацията в Хонг-Конг. Да, това са 47 души. Знаков процес срещу тях. Наблюдателите твърдят, че това е процес срещу съдебната система на Хонг-Конг, практически срещу върховенството на закона.
Този процес е знаков поради няколко причини. Първо, както казах, някои от обвинените са доста разпознаваеми лица не само в Хонконг, но и по целия свят. Второ, причината, поради които са арестувани и са обвинени, е именно по този спорния закон за национална сигурност. Всички са обвинени, мисля, че в подривни дейности. И последните дни се разглеждат делата и сега всеки ден полицията има протести, полицаи има почти навсякъде. Така че това, плюс Хонконг, че е бил финансов център в глобален мащаб, всички тези фактори събрани заедно прави съвсем естествен интерес към Хонконг. Всъщност видяхме, че през последните дни в една от класациите за икономическо развитие, че Хонконг е изваден от класацията на свободните икономики. Какво да очакваме? Това беше един от най-големите финансови и икономически центрове. Съвсем естествено да бъде изваден, тъй като той сега вече е под контрола на Китай на практика, тъй като Китай с въвеждането на този закон за национална сигурност в очите на западните страни е прекратена системата една държава, две системи, този принцип, който е договорен между Великобритания и Китай още през 1997 година. Така че още по времето на администрацията на Тръмп редица привилегии, които са дадени на Хонконг като специален статут, се отнети. Така че все повече ще се наблюдава китайски контрол и влияние върху града. Според вашите информации, какво се промени в живота на хората всъщност в Хонконг? Усеща ли се на това чисто битово ниво, защото действително смяната на управлението понякога се усеща чувствително? Ако говорим от битов характер, най-вероятно свободата на словото е това, което най-може да се усети, може би, от всеки човек. Иначе големи други разлики не мисля, че има. Но свободата на словото е едно от нещата, които пък в Хонконг са свикнали от десетилетия насам. И затова е толкова трудно на тези хора да приемат тези ограничения, писани и неписани, които в последствие близките години ще се наложи да преживеят. Но това си е част от нещата в живота. Да, това е едно от ограниченията, което лесно се приема и трудно се дава. В крайна сметка, особено в днешния дигитализиран свят, всички сме в социалните мрежи и това мисля, че от деца до възрастни може да се усети свободата на словото. Едно от нещата, които ще загубят, може би, на първо време. Да, както казахме, започва сесията на китайския парламент. Някои наблюдатели очакват, че вероятно ще има решение относно изборното право в Хонконг. Очаквате ли, че ще има такава точка? За Китай беше най-важно да успее да прокара закона за националната сигурност в Хонконг, тъй като това на практика е бухалката, с която може да действа. Сега се предполага да бъде приет един законопроект, който да забранява на кандидати, които се кандидатират за изборната колегия в Хонконг. Това е организацията, която избира кмета на практика там, както и законодателния съвет. Това са депутатите, да не могат да се кандидират отново, ако са нарушили конституцията или не са положили правилно клетвата към Китай. Каквото и да значи това. Така че тълкование. Най-вероятно това е един от проблемите, с които жителите в Хонконг ще трябва да се съобразят, че много от ограниченията могат да бъдат доста широко приложени. И това ще е един минус за тях, тъй като когато едно нещо е прекалено широко приложено, то може да бъде приложено за всяко нещо. Както ние с вас говорим в момента, може да ви обвинят в съглашателство с външни сили, примерно, ако поискат. Така че това са минусите, но предполагам, че има и плюсове. Китай навлиза в следващата петилетка. Това бележи форума на партията, конгреса. Какви цели смятате, че си поставя и ще бъдат издигнати сега?
най-вероятно икономическите теми ще преобладават, тъй като в Китай на практика всяко понижение с 1% на ръста на брутния вътрешен продукт е изчислено, че средно 1 милион души директно губят работата си, косвено може би още няколко милиона. Китай за 2020 година постигна исторически нисък ръст на брутния вътрешен продукт, само 2,3%. Така че за Китай ще трябва да навакса в тази посока. Най-вероятно дигитализацията, изкуственият интелект, инфраструктурата в възобновяемите енергийни източници ще бъдат също фокус в периода на тези двете сесии, тъй като, знаете, Китай е заявил, че до 2060 година, мисля, ще постигне въглероден неутралитет. Така че всички това са предизвикателства. Застаряващото население, това е един огромен проблем за Китай. Всичко това най-вероятно ще бъдат обсъдени през следващата седмица. Да, ангажиментът по отношение на климатичните промени наистина е важен, когато става дума за страна като Китай. Накратко, на финала, една прогноза. Какво ще видим в скоро време в отношенията с Съединените щати и Китай с новата администрация? Най-вероятно през следващите една-две години ще се поддържа това напрежение между двете страни, тъй като Байдън и неговия екип не изглежда да имат желанието да отстъпят по някои от ключовите въпроси, които са повдигнати от времето на Тръмп. Но мисля, че понижаване на митата е един възможен вариант, както и продаването на американски технологии на китайски компании. Ще следим тази интересна ситуация. Благодаря ви. И една космическа новина. Третият опит на компанията SpaceX да приземи един от прототипите на Starship беше успешен. Ракетата кацна меко в Бока Чика, Тексас, за разлика от предшествениците, които се разбиваха в земята. Малко след приземяването тя се взриви, но самият полет премина безупречно и с маневри на голяма височина. Компанията смята, че е направила крачка напред. С това ви пожелавам хубава вечер и до утре. Останете с България в 60 минути.